втори ден издирват кенгуру в района на Сандански. Екзотичното животно Кики избяга през разбита врата в новия експозиционен център в Сандански. Кенгурото се крие в близката до зоолката Кестенова гора, предполагат санданчани. Няколко души заедно с общинските служители се организират защателно претърсване на района. В акцията по откриване на кенгурото участват и полицаи. В момента в клетката са още два екземпляра кенгуро. Огражденията са отремонтирани, уточниха от общината в Сандански. В експозиционния център край Сандански има още сърни, елени, кошута и муфлон. Преди две години в парк Свети Врач заселиха пауни и екзотични птици. Новият център е продължение на инициативата за по-близко общуване с животните, както и закрилата им в естествената среда. И при насилието част от животните са изтеглили в горната високата част и не са излезли. Излязло е само едно кенгуро, второто не успя да излезе. Затворихме оградата, много силно насилие върху оградата е имало. И направихме една акция по издирването. Животното е тук някъде наблизо, видяхме го. И така, продължаваме издирването.